Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видим. Този път сте с редовното издание на предаването Пресечна точка, в което ни гостува негово високо преподобие архимандрит Антим, протосингел на Видинската света митрополия. Здравейте, Здравейте Борисов. И добре дошли. Поздравявам и вашите зрители. Изкушен съм да кажа няколко думи за биографията на нашия събеседник. Роден е през 83-та година в Благоевград, от 99-та година става монах, през 27-та година е възведен в архимандритско достоинство, година по-късно става и протосингел на Видинската света митрополия. Преди това, през 2002 година става игумен на Клисурския манастир, където развива мащабна строителна дейност, обновява обителта, а след превръщането и на манастира в женски, продължава да е духовен наставник на сестринството. От 2010 година е игумен на Боровишкия новия манастир Света Троица. Ще добавя още, че отец Антим има три висши специалности. Стопанско управление и публична администрация в Югозападен университет Неофит Рилски, магистратура по религия и образование в Богословския факултет на Софийския университет. Нали бях точен? Да. Нещо да съм пропуснал? Мисля, че не. Доста изчерпателно. Ваше високо преподобие. За последен път ни гостувахте тук, направих сметка, преди почти 2 години и половина. Няколко месеца след кончината на Видински митрополит Домитиан, светла му памет, и в навечерието на избирането на нов духовен пастир на Видинската епархия. Какво си спомняте за случилото се в ония период на противопоставяне във връзка с избора на нов Видински митрополит? И което е по-важното, какво се случи в епархията през тези 2,5 години? Честно казвам, не искам много да си спомням за този период, защото оставили сте тогава лошото зад гърба си. Тогава знаете, че преживяхме доста изпитания, които аз отдавам на това, че тези изпитания са предизвикани от сили външни на църквата, защото не мога да си представя, че някой църковен духовен човек може да внесе такъв смут в църковния живот, както тогава окачествяваха тази борба за избор на Видински митрополит като борба за власт. Но слава Богу, Бог помогна. Аз самия бях лично амбициран, за да се докаже на обществото, че външни сили не могат да влияят на живота на църква. Още повече, че като протосингел и към ония момент вие носите огромна отговорност за случващото се в цялата епархия. Еми тогава беше така, тук на място, на терен, имахме временно управляващ епархията митрополит, но тук на място наистина голямо беше натоварването и за мене като човек с ранг, който е следващ след митрополита. Нали. Но слава Богу всичко това отмина. И след тези изпитания какво се случи? След тези изпитания, както и тогава се утешавахме, след буря винаги изгрява слънце. Мина каноничния избор за Видински митрополит. Слава Богу, светия, ние бяхме избрали двама кандидати, които считахме за достойни, а от тези двама кандидати светия синод определи един. Негово високо преосвещенство, Видинския митрополит Даниил, който с голяма отговорност, по силата на своите верови и духовни убеждения за висотата на неговото служение, встъпи в тази си длъжност на Видински митрополит и показа, че с голямо усърдие, постоянство, в епархията вече за периода от избора му до днес се постигнаха много положителни неща, промени, които са жизнено важни за духовно-църковния живот.
И тъй като стана въпрос и става въпрос за този период, само преди месец тук в това студио ни гласува негово високо преосвещенство, Рилински митрополит Даниил. И аз ще си позволя да ви задам същия въпрос, който тогава зададах на него. Сега пък вие, който се занимавате и с оперативните дела, бихте също сте съпричастен към това, което става в епархията. И така, през последните две години по европейски и национални програми в епархията се ремонтираха манастири, десетки православни храмове. Да ни разкажете малко повече за тях, планират ли се подобни дейности в близко бъдеще, в това число и така належащия ремонт на катедралата митрополитската, видинската, Свети Димитър. Тази година, 2020 година, изтече програмния период на програмата за развитие на селските райони, по която има мерки и по една от тези мерки, 7.6, допустими бенефициенти бяха църквите и манастирите. В рамките на програмния период имаше един единствен прием на проекти. Видинската епархия успя да защити най-много проекти в сравнение с всички останали епархии на територията на България. Бяха защитени 16 проекта, като те включват манастирите Клисурския, Лопушанския, Чипровския, Изворския и Раковишкия манастир, а останалите обекти са църкви по градчета и села, които можаха да вземат точки от ранкирането на проектите, където имаше изисквания обектите да са национални паметници на културата и населените места да имат определен брой жители. Тъй че още от времето на Дяло Домитиан, когато се защитиха тези проекти, аз бях упълномощен да се занимавам с тяхното администриране и защита. Слава Богу, всички тези проекти се финализираха. До началото на тази година всичките са отчетени и може би и Дяло Даниил ви е споменал, да, че са подготвени немалък брой нови проекти при първото отваряне на прием по мярката, нали, за църквите, ние отново да бъдем активни, защото митрополията не може да мобилизира собствен ресурс, да извърши реставрация и ремонт на храмове, които по-голямата част от тях са от първата половина на 19 век, също голяма част от втората половина на 19 век. Те поради това представляват и културна ценност от национално или от местно равнище. Но ви уверявам, че начело с митрополит Даниил и администрацията на Видинската митрополия са най-отговорно ангажирани да се защитят, да се комплектоват и защитят възможно повече проекти за църкви във Видинска епархия. А в миналата година просто господарям с вас, има гости, които те пожелаха да посетим Изворската света обител. Още не беше завършил ремонта, но меко казано бях впечатлен от това, което беше направено тогава в средата на лятото. Вие сега казвате, че... Сега е, да, финализиран. От ефира ви отправям покана, след като мине извънредното положение. Тези изпитания. Да, едно поклонение, в която и да е света обител на Видинска епархия, би доставило наистина така една духовна ведрина и ще послужи за вдъхновение на хората, които посещават тези обновени и физически, и духовно украсени обители в нашата епархия. Въпреки че сте лично съпричастен и сигурно няма да сте до там обективен, а повече субективен с този риск, ще ви задавам въпроса. Продължава ли Клисурската света обител да е една от перлата в короната на Видинската епархия? И за кои други манастири вие
преди малко казахте и православни храмове, сте планирали скоро да бъдат така обновени? Да. Аз винаги съм казал, че за мен е голяма радост да говоря за манастирите, най-вече нали, за Клисурския манастир, защото органически съм свързан с тая света обител, там съм духовно роден и ще ползвам случая да кажа, че в изминалата събота на 4 април Видинския митрополит Даниил извърши пострижение на нова монахиня, т.е. една от послушниците, която живее в манастира от 7 години, в съботния ден даде монашеските обещания пред Господа и се причисли към сестринството на Клисурската света обител, което наброява 10 монахини. На половината пръсти на едната ръка са манастирите в България, които могат да кажат, че имат такава численост на монашеството, както е примерно Клисурския манастир, 10 монахини да се подвизават и пред Господа в служение, в молитва и за всички нас. Та духовното развитие, духовния, църковния живот продължава и то с още по-голяма сила и вдъхновение. В такива дни на изпитание може би Бог допуска това да се случва, за да засилиме именно духовната си същност, преживявания, вярата си, да засилиме, да видиме, че колкото и да са мощни държавите, колкото и да са мощни фирмите, колкото и да са мощни организациите, предприятията и така нататък, има нещо, чрез което Бог може много бързо да ни смири. Ние, когато загубиме смирението си, когато загубиме стремежа си да се богоуподобяваме, тогава се обезличаваме. А Бог, когато ни дава изпитания, с това свидетелствува, че ни обича, че иска да се върнем към своя първообраз, към това назначение, с което Бог ни е сътворил. Не да гинем духовно и да мрем физически, а напротив, да възрастваме духовно и физически да живеем и да извървим своя земен път с удовлетворение от нашите земни дела и трудове. Пак на негово високо преосвещенство митрополит Даниил го попитах при гостуването му тук, че отнаскоро от Светия Синод информираха, че вече има готови учебници за религиозно обучение на децата в училище. Според вас пък сега, какво е нужно да бъде направено, какво не достига, за да може този процес да бъде достъпен във всяко едно българско училище, за всяко желаещо дете и неговите родители, разбира се, за да може пък да се обхване колкото се може повече български деца в този процес от нашата епархия? Сега, на нормативната и законовата уредба на този въпрос е уредена и то по добър начин. Смисъл такъв. Закона за народната просвета позволява във всяко едно българско училище да се преподава предмета религия. Тя може да бъде религия православие, разбирам ви, религия ислям и така нататък. И даже този предмет религия е вписан в задължително избираемата подготовка на ученика. Сега ние стоиме пред затруднението да убедиме училищните ръководства да предлагат този предмет. Защото в много училища, където трябва да се подберат предмети от задължително избираемата подготовка, там, примерно, включват други дисциплини или увеличават български език и литературата, или часовете, математиката, да, или езиците, увеличават часовете по тези предмети. Тях си ги има в задължителната подготовка, но те ползват нали, от задължително избираемата възможността да добавят или други дисциплини, но не се предлага
този именно предмет религия. Това не е слабост сега на образователната ни система, а просто на училищните ръководства. Те трябва да предложат този предмет на родителите, на учениците, нали? Защото когато става дума за религия, трябва да има и декларация на родителите, да определят първо вероисповеданието на своето дете и да го запишат на този предмет. Всичко е толкова демократично, толкова регламентирано, че просто трябва да се преодолее тази административна и организационна пречка. Доколкото от, ако трябва да говорим от нуждата за религиозно образование и просвета на нашата подрастваща младеж, Светия Синод от дълги години работи по този въпрос. Има, както и вие споменахте, много качествени учебни пособия, също съгласувани с Министерството на образованието, но просто трябва да има воля от страна на църквата, тази воля я има. И даже бих желал да подчертая много дебело, че с встъпването си на митрополитската катедра във Видинската епархия, митрополит Даниил, първото нещо, с което се захвана, това е духовната просвета в училищата. И на много места вече във Видинска епархия има училища, в които се преподава предмета религия или се преподава в извънкласна форма в клубовете по интереси, занимания по интереси. Аз пък лично преподавам религия в училището на град Вършец, защото ми е по-близо там до Клисурския манастир. И смея да твърдя най-отговорно, че и учениците, даже и самите учители в училището възприемат много положително тази дейност. Няма нужда да обяснявам, че в българското училище образова, но не възпитава. И ще се аргументирам защо. Това вече го признават и от Министерството на образованието. Така? Българското училище дава необходимия обем от познания, нали, по различните дисциплини. Но в българското училище няма предмет, който да прави от децата добри хора. Защото не винаги отличника по математика, отличника по химия, отличника по физика или по рисуване, или по музика е добър човек. Той може да има 6 отгоре до долу и в същото време с нож да посегне на своя съученик, за каквито случаи немалко пъти сме чували вести по медиите, българските медии, или че училищният двор се е превърнал в арена, в зона на агресия, на насилие, непослушание на учениците към учителите. Това демотивира учителите, докато въвеждането на един предмет религия, религия православие говорим, нека в смесените райони да имат право и ислямското вероисповедание да имат такъв предмет. Но когато това се въведе официално, методичните единици, които се преподават, дали е по християнство, дали е по ислям, те ще бъдат контролирани от държавата. Иначе сега, примерно, и ние имаме проблеми с някои фанатични формирования християнски. Много добре го зачеквате този въпрос. Както, примерно, ислямското вероисповедание, и сега ислям се преподава в килийна форма и никой не знае какъв ислям се преподава. Докато ако държавата сложи ред в преподаването на предмета религия, тогава всички ще бъдат спокойни и даже това е, бих казал, елемент на националната ни сигурност. Защо? Защото когато в едно училище има предмет религия, даже и да има смесено население, да има християни и мюсюлмани, когато дойде часа по религия, както и по езиците,
едните ще отидат да учат немски, другите английски, да. Едните ще отидат да учат ислям, другите ще учат християнство. Но в следващите часове те ще бъдат заедно. И те ще израстат със съзнанието, че независимо от тяхната вероисповед, те в живота трябва да просъществуват заедно във взаимна религиозна и да бъдат добри толерантност хора. И веротърпимост и да бъдат добри хора. И в последствие, когато станат пълноправни членове на нашето общество, никой няма да може да провокира конфликт между тези хора на религиозна основа. Да каже, и християните така, мюсюлманите така. Не. Когато това тръгне още от ранна училищна възраст. А необходимо ли е в такъв случай клира, духовниците да влязат, дето се вика, в разговор един по един с училищните управи? Да. Точно това направи дядо Данил. Той тръгна от град на град в Видинска епархия, по училищата, по по-големите населени места, където села, които имат училища. Той това го направи чисто физически. Отиде от едно училище в друго, в трето, в пето, в десето, придружен от експерти богослови, нали, експерти в религиозното образование, да защити тезата за от необходимостта от такова образование, от такъв предмет в училищата, поне на Видинската епархия. Той е отговорен за Видинската епархия. Той това го направи най-активно, най-ревностно и добросъвестно и не се е отказал да продължава. И пак в този ред на мисли, как според вас изглежда духовната атмосфера в Видинската митрополия през очите на нейния протосингил и каква според вас би трябвало да е в съвременния свят социалната роля на Българската православна църква? Не толкова с материално подпомагане, колкото духовното израстване на по-младото поколение, за да може да намери своето място в реалния живот. Да. В дни на изпитание сега, още повече. Точно така. Духовната атмосфера в нашата епархия и в митрополията аз сега намирам като доста така спокойна. Дядо Даниил постави много неща в един порядък, който приляга като ред на църквата, на църковната администрация. Всичко това внесе много успокоение. Не, че преди дядо Домитян не го е правил. Напротив, той също беше насочен към младите хора и всички ние познаваме неговата ерудиция, нали, познаваме неговите качества на духовник, на човек, на проповедник. Той също положи неимоверно голям труд и създаде тая основа, върху която сега е по-лесно да се гради. Само, че си спомнете, че по време на избора за нов Видински митрополит имаше и лица, които малко вгорчиха тази атмосфера, нали, но слава Богу, нали се разбрахме, че сега сме го забравили. Вече всичко е спокойно, забравено и не бива да се връщаме назад и да си миеме лицето с кал и да си мислиме, че се миеме. Но това, че вниманието на Видинската митрополия е насочено към младите хора, е именно за това, за което вие споменахте, че църквата има не само духовна роля, тя по-скоро се превъплъщава и в социална роля. Защо? Защото какво изисква нашата вяра, Христовата вяра, която църквата проповядва? Какво изисква от нас? Бог иска от враговете да стане приятели, от приятелите да стане братя, от братята да стане едно сърце и една душа. Еми от това по-силен социален принцип и призив аз не намирам в друга религия. Да простиш и на враговете си, и не само да им простиш, но и да ги обикнеш, защото
Същото върши и Бог. Той обича и злите, и неблагодарните, търси ги да се поправят. Той, разбира се, обгръща със своята благодат и любов, и щедрост, и верните Нему чеда. Тъй, че социалната роля на църквата може да бъде също толкова изразителна, мощна и необходима в нашето съвремие, за да се постига това именно сплотяване на хората и тяхното сближаване в едно голямо духовно семейство, каквото трябва да бъде една християнска общност на нашето общество, на българското общество в голямата си численост. Според статистиките на преброяването се определяме като християни, православни християни или християни общо казан. Тъй, че ние няма да се откажем да работиме до като имаме сили в тази посока. Църквата да бъде този духовен фар и пътеводител, който да води хората към единение, към здравина на духа и на вярата и към духовно съвършенство, защото ние към това сме призвани да се богоуподобяваме. Ето виждаме в нашето съвремие колко много такива явления има. Примерно, аз не искам да критикувам, нали, нищо сега от ефира, но има хора, които ходят на йога, на други такива занимания, където те карат правилно да дишаш, правилно да се сгъваш, да се разгъваш, да се изправяш, да медитираш и така нататък. Няма лошо. Това, примерно, може да е някакъв спорт. Аз лично искам да го възприема като спорт, а не като религиозно течение, защото нашата вяра е вяра във вечния живот. Християнската вяра е вяра във вечния живот. И Бог ни призовава в нашия земен път да се богоуподобяваме. Какво значи това? Ами, Бог притежава най-голямата любов. Той иска от нас и ние да се стремим като Него да обичаме. Ами, Бог притежава най-голямата милост, милозливост, милосърдие. Той иска и ние в процеса на богоуподобяване, и ние да ставаме милостиви, и ние да бъдем състрадателни. Ами, Бог прояви най-голямото смирение, като прие човешки образ във вид на Исус Христос и слезе да живее тук на земята сред хората. Еми, ето и към това смирение сме призовани. Богоуподобяването означава да търсиме в себе си сили и да се смиряваме. Смирението, това е, да, бих казал, една от най-големите християнски добродетели, които на някои хора, като им се заговори за смирение, и те предпочитат да кажат, че става дума за примирение или за безразличие. Не, напротив, смирение, това е момента, в който ти търсиш да бъдеш с мир, в мир с другия, с мир да се отнесеш към другия, с уважение да се отнесеш към другия, да го приемеш такъв какъвто е. И ако притежаваш и други добродетели, със своя добър пример да му повлияеш към добро. Ето това е смирението, а не да се примириш, примерно, пред нещо, което се случва, дали е нещо беззаконно или пошло или грозно, и ни да кажеш смирение, ми съгласни си. Има голяма разлика. А как духовниците от епархията посещате това изпитание на върлуващата по света, пък и у нас епидемия от тази нова болест, коронавируса? И какво казвате на православните християни, които идват при вас и търсят упование от православната ни? Ние, съвременните духовници, сме много улеснени в това отношение. Защо? Защото църквата има такъв хилядолетен исторически опит. При всякакъв вид изпитания, пандемии, зарази, смърт и така нататък, нали? Църквата, всички знаем, че нейната история от времето на Христос.
Ами, че кое е по-страшно и от кое би могъл да се предпазиш по-добре? От един вирус или от една войска, която идва да отнеме живота ти за това, че ти си, примерно, православен християнин? Кое е по-страшно? Мъченичеството, което църквата е изживяла. Служението, криенето по катакомбите в първите векове на християнството, когато здрави, прави хора, идва някой и му сича главите или ги хвърля за изгаряне на кладата, че това е много по-страшно от един вирус и от една пандемия, каквито е имало десетки в историята назад. И църквата никога в тези изпитания не е стихвала, не е преставала да дава кураж, сили и вдъхновение на хората, нали, на православните християни, на мирените. Защото това, което църквата дава ние, то не е от нас. То това е източника, първоисточника му е Бог. Е, има ли някой по-силен от Бог? Просто считаме, че това е Божие допущение на това изпитание и то идва не за да ни сломи и да ни погуби, а да ни направи още по-силни и духовно, и физически. Не трябва да униваме и да се отчаяваме и да изпадаме в страха, защото страха, унинето и отчаянието са най-лошия съветник, особено когато има такова изпитание. Към него бих добавила и паниката, но така. Какви пък такива санитарни мерки предприемате ли такива за ограничаване на заразата в православните храмове в епархията? Българската православна църква е една от първите така мащабни организации в България, която веднага след обявяване на извънредното положение българският патриарх и митрополитите издадоха разпореждане, в което ясно и точно на клириците и на църковнослужителите им беше разпоредено да се вземат санитарно-хигиенични мерки за дезинфекция в храмовете, в които има по-голямо струпване на хора, да се организира пропусквателен режим, на входовете на храмовете да се поставят стелки, които са напоени с силен дезинфектант, подовите повърхности, столове, икони, всичко да се дезинфекцира няколко пъти през деня. Така че тези физически ограничителни мерки, всичко това църквата е една от първите организации, които предприе. Даже, примерно, на една или две седмици ние получаваме и допълнителни такива указания. И мисля, че църквата няма да стане място, на което някой ще се зарази. Напротив, нека да отмине пандемията, ще видите колко много хора именно в храма ще са получили благодатно физическо изцеление на своите болки или заболяване и така нататък. От опит го казвам, защото съм от 20 години духовник, и хора, които са били с много тежко заболяване, даже и заразно, са се изцелявали без никой от нас, които влизаме в пряк контакт с такива хора, не е пострадал по никакъв начин. Няколко авторитетни международни информационни агенции потвърдиха, че епидемията от коронавируса във Франция е възникнало с едно събиране на около 2000 вярващи от някаква евангелистка църква, нека така да я нарека най-общо, на френско-швейцарската граница. По този повод ви питам, как ще се провеждат във Видинската епархия църковните богослужения, литургии по време на предстоящите празници, Цветница, която е сега в неделя, и Рождество Христово? До настоящия момент нямаме разпореждане храмовете да бъдат затворени или ограничени за
общественото богослужение, което се провежда в храма. Надяваме се и да не се стигне до това нещо, защото няма разумен човек, който би се аргументирал, че една болница точно сега, в този момент, трябва да бъде затворена. Защото храмовете аналогично са точно това. Те са една духовна лечебница. Да, ще се вземат предпазни мерки. По-малко хора да влязат наведнъж, за да се осигури между тях физическо разстояние. Според изисканото, метър пък и повече, даже 2 метра. Този пропусквателен режим, за който говорим. Празничните богослужения, свързани с Великден, те и без това се... Една част от богослужението се провежда на открито, отвън, извън храмовете. Не пречи и останалата част от великденското богослужение да се проведе в извън храма. Това не е забранено от канона. Но вие споменавате, че някъде са събрали 2000 и повече души. В България не стои такъв въпрос и такъв проблем. Защо? Защото на Великден може би ще се съберат повече хора и ако ние сме достатъчно добре организирани и църковните хора, и полицейските власти, и местната власт, ще може да се проведе един хубав празничен Великден. Аз това ви питам не като съмнение към добросъвестността на духовниците, които ще провеждат тези богослужения, които ще водят тези богослужения. От тази част от гражданите, които не са толкова добросъвестни, да нарека малко по... За това ние ще на самия празник ние ще отправим такъв призив, нали? Хората да бъдат раздалечени, да се съобразиме с тези правила и мерки за безопасност. Органите на реда също ще съдействат. Нали? Ще поискате тяхното съдействие? То е разпоредено и без да го искаме. Е разпоредено тяхното съдействие, а и всяка година има, присъстват органи на реда за безпроблемното провеждане на тези нощни великденски служби. Проблема е, може би на други места имат проблеми с религиозните общности, и сега изтъкват едно събиране на евангелска или каквато и да е там църква. В България ние нямаме такъв проблем. Повярвайте ми, не са проблем тези 5 или 10 човека, които идват в неделя на богослужение в църквата. Просто ще бъде много обидно, ако ние трябва и тези 5 човека, които идват на неделната служба. Оставете великденската служба. Нека някой да провери в неделен ден, в едно от околните села на Видин или на Монтана, колко хора отиват на богослужение неделно или празнично. Тия ли 5 човека ще бутнат здравната система? Това са абсурди. Наистина за Великден ще се вземат мерки, но за останалото няма нужда от такова ограничение. Защото 5 или 10 или 15 човека в един храм, който е 150-200 квадрата площ, не представляват никаква заплаха нито за тях самите, нито за здравната ни система. Определихте храмовете като духовни лечебници. Значи тук се търси друг ефект. Да затворим храмовете. Защо? Духовната лечебница. Защо да я затворим? Че нека някой път да поканим и едно медицинско лице. И той ще ви разясни още по-добре, че при провеждането на една терапия, на едно лечение, на един човек са изключително важни неговото душевно разположение, състояние, отдалечаването на стреса от него, отдалечаването на страха и на най-други различни душевни разположения, които добре да повлияят самата терапия на лечение. Много е важно душевното състояние на човека, да се отдалечи страха от него, неспокойството да се отдалечи от него, а това са се духовни категории. Духовни категории, стреса, примерно, с кой орган се изпитва така от тялото. Стреса. Стреса е болка на душата. Страха,
С кой орган на тялото се изпитва? С душата. Нали, неспокойството, с кой орган на тялото се изпитва? Не. Просто всичко това е движение и вълнение на душата, която трябва да бъде стабилна, спокойна и нахранена духовно. Защото един организъм, който не се храни правилно, в него настъпват аномалии. По същия начин и човешката душа, ако за нея не полагаме духовни грижи, започват аномалиите. Заболява. И бих казал, че много от проблемите и аномалиите в нашето съвременно общество се дължат на именно това духовно недохранване на личностите. Като финал, какво е вашето послание към хората от Видинската епархия в навечерието на тези два, в навечерието на този голям празник, Цветница и както е познат празника на празниците, да. Възкресение Христово? Наистина, на прага сме на честването на тези празници, които са евангелски събития, вход Господен в Йерусалим. Това е една седмица преди Христовото разпятие, той, придружен от своите ученици, влиза в царствения град, където бива посрещнат наистина като цар, като земен цар. Но той най-кротко и смирено отговаря, че неговото царство не е от този свят. И ние виждаме след Цветница, входа Господен в Йерусалим, когато народа посреща Исуса с цветя, с върбови, с палмови клонки и възклицава Осана на сина Давидов, същата тая тълпа след една седмица крещи: разпни, разпни го. А на самия Великден, когато ние, християните, празнуваме победата на живота над смъртта, която нашия Господ самовластно постигна, Иисус Христос, чрез възкресението от мъртвите, ние, хората, на тези дни трябва да доловиме посланието на празника, защото всеки празник има своето послание. И само една малка скоба искам тук да отворя. Кой би могъл да настоява за затваряне на храмовете? Ами този, който възприема църковните празници като една сбирка само, където може да се съберат повече хора, да празнуват, да хапнат или да пинат. Не са това църковните празници. Църковният празник е богослужението, при което молитвата става източник на Божията благодат и сила, която изцерява човека. А ако говорим за една празнична сбирка, тогава наистина в условията на пандемия няма нужда от такава сбирка. Но тук говорим за богослужението, празничното, като източник на Божия благодат и сила. Това богослужение възпоменава именно жертвата, която Бог принася за изкупление на човешкия род. И аз ще кажа на финал само тези думи от свещеното писание. Бог толкова субикна света, че отдаде своя единороден син, да всеки, който повярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Бог толкова субикна света. Света, това е събирателен образ на човечеството. Тоест, Бог толкова обикна човеците, че отдаде своя единороден син. Що ме обикнал човеците? Бог е обикнал всички човеци. Бог е обикнал всеки един човек. А що ме обикнал всеки един човек? Той е обикнал и мене самия. И какво прави Бог? Отдава своя единороден син в жертва. Значи мене е обикнал повече от жертвата. Значи мене е обикнал повече от сина си. Ето на тази божествена любов ние, недостойните човеци, трябва да отговориме. С вяра, с богопреданост, с духовна просвета, за да можем повече да се заобичаме. И искам да пожелая на всички от ефира на телевизия Видин и от вашето уважавано предаване
да посрещнат един от най-светлите и най-хубавите великденски празници на връх Великден. Да не се предаваме на унинието, на отчаянието. Това е изпитание, от което ние ще излезем по-силни и да продължим в хармония живота, който ни е подарък от Бога. Много ви благодаря и съм ви невероятно признателен за това, че се съгласихте да участвате в нашето предаване. Дай Боже, както казвате вие, да се случат всичките неща и като отминат тези изпитания, до нови срещи. До нови срещи. Благодаря за поканата, за участие. И аз. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа. А пълния видеозапис на това интервю ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube, както и в сайта 44paralel.com. Пожелавам една изпълнена с радост и надежди цветница, лека и приятна вечер с програмата на телевизия Вие.